На него. Абе ти пак се снимаш. Как е? Във Фейсбука може да не може да всички, но в YouTube всички ще гледат. Вижте какво. Ето, Много ми е интересно. Това една снимка има други качества. Тя не е дали си излезнал хубав или си излезнал. Защото никога не трябва да се страхувате от това, че изглеждате зле, че изглеждате. Човек трябва да е различен. Не знаеш кой какво ще хареса с теб. Може ли някой да хареса нещо? Точно когато излезеш. Да, ти не се хареса точно. Да. Това са моменти постоянно, защото... Както и рисунката, не е въпросна с човека. Аз ако не съм се трябвало това да излезна да грим, да излезна на другия ден ще излезна перфектно. Нека да ме видят и така и така. Трябва да правиш така. Трябва да е